Здравейте! Казвам се Чавдар Пълнов, търговски менеджер в фирма Офис Консумативи. Нашата фирма е създадена 2004 година и смело мога да кажа, че е лидер в пазара на канцеларски материали, офис техника, консумативи и абсолютно всичко. В смисъл такъв от най-дребните артикули, като пишещи материали, хартия и така нататък, до монтажа и офис мебелите. Доста години се занимаваме с този бизнес. Това е бизнес, който постоянно се променя, доста динамичен, с доста конкуренция в последните години, смея да кажа. И така да се каже, това наложи да се обърнем към наш партньор, към фирма Selmatic за използването на по-добър и по-актуален софтуер. Отговаря абсолютно и изцяло на нашите нужди, като в реално време показва движението, всички справки, наличност и цялата база данни. Това е нещо много важно за нас, за да може да бъдем, както казах в началото, конкурентно способни и да стоим добре на пазара. От 2011 година работим и с софтуера на Selmatic. Така, доста неща има, които са полезни, доста неща има, които постоянно излизат. Добавят се нови модули, които са ни полезни в естеството на работата ни. Излиза нужда от точно такива. Така, най-важен е последно време модула анализ, който ни позволява да си сверяваме часовника, да си правим справки, да виждаме как стоим на пазара, как стои конкуренцията. Обслужването е на ниво, нямаме абсолютно никакви проблеми, чувстваме се сигурни. Мога да кажа, че това е софтуера, който е направен точно за нас и спрямо нашите нужди. Това е адаптивен софтуер, който ние се нагласим спрямо него, той спрямо нашите нужди и в процеса на работа много бързо привикваме и ставаме като едно цяло. Работи си много добре, приятно. Подредбата, самото изграждане на програмата, допълнителните модули, всичко това е много полезно и е много добре и адаптивно е направено. Другото нещо, което е много хубаво относно програмата е това, че при възникнали нужди в процеса на работата, колегите от Selmatic винаги откликват и след известно време дори могат да добавят специални модули и доработки на програмата, които ни се налага да ползваме в течение на времето и за сега всичко е успешно. Софтуерът е много добър, на ниво, работи много бързо, няма забавене и както казах, среди да се повторя, всичко е в реално време, което е доста важно за нас. В смисъл такъв, няма закъснение, наличност, въвеждане, приемане, изпращане на стока, документално, нещата стоят съвсем прилично. Издаването на фактури, значи като почнем от най-елементарните неща и позиции, работата на касата, издаването на касови бележки и на фактури, подготвянето на бланката, гаранционната карта, която може да бъде оформена по няколко пъти, по няколко варианта спрямо нашите нужди. Това е нещо, което е съвсем иновативно за нас и личи си, че софтуер е на европейско ниво и сме изключително така доволни.